Привет, YouTube! Много от вас помолиха да сменим фона, коментари и ние решихме да го направим, да ви покажем перфектната атмосфера, която сме създали за снимане на клипове. Като в днешното видео аз ще ви споделя как да изкарате преса без тренировки или плочки без тренировки, както съм кръстил видеото. И какво? И сега малко по-сериозно, преди да ви кажа как да постигнете този резултат, има 4 неща, които трябва да знаете, които не помагат за това да изкарате плочки без да тренирате с тежести. Като първото нещо са коланите, които тренират плочките с електрически импулс. Като първо, много поставям под съмнение ефективността на тези колани. И второ, дори да стимулират достатъчно мускулите и те да хипертрофират, самите абдоминални мускули не са толкова големи, че да се покажат под вашата кожа и под подкожните мазни, ако имате много от тях. Тоест, трябва всъщност да свалим килограми и да изгорим мазнини, за да може да имаме релефни коремни мускули. И всъщност много хора пък мислят и нещо друго, че когато тренират мускулите или ги под нас подлагат на някакво такова изтезание с електрически импулс, ще изгорят мазни точно от корема и ще изглеждат по-слаби, което не е така. Не се случва така нещата в истинския свят, за жалост, иначе би било много по-лесно. Второто нещо, което няма да ви помогне да изкарате преса без тренировки, е да ударите лайк на този видеоклип и да го коментирате, обаче пък много ще ни помогне на нас да правим още готино съдържание за вас и вече то може да ви е полезно да изкарате плочки без тренировки. Сега, пак сериозно. Третото нещо, което не ви препоръчвам да тествате, са детокс чайовете, като те ползват един много интересен психологически феномен, или иначе казано да вярваме, че ако нещо е натурално и звучи сякаш ни свързва с природата, то задължително е полезно или работи на 100% за това, за което продавачите и търговците на тези продукти казват, че работи. Истината е, че детокс чайовете и детокс диетите няма по никакъв начин да ви помогнат да имате по-добра и по-релефна преса, освен ако не ви вкарат в енергиен дефицит и вие не изгорите подкожни мазни вследствие на това. Което, разбира се, не е лошо. Въпросът е, можете ли цял живот да карате само на детокс чайове и на такъв тип диети, които не са особено устойчиви и не са най-приятните за повечето хора, с които аз съм комуникирал, които са пробвали такъв тип диета. Така че такъв тип диета може да сработи, но не защото тялото ви е задръстено от токсини, тъй като за изчистването на токсините се грижат вашата кожа, вашите бъбреци и вашия черен дроб, а защото ви поставят в калориен дефицит. Има и други диети, които могат да направят също нещо. Ако ви харесват, окей, ако не ви харесват, обаче няма нужда да ги спазвате. И последното нещо са добавки за отслабване. Няма ефективни добавки за отслабване, които без да влагате допълнителни усилия да ви помогнат да изгорите мазни. Истината е, че реално резултатите идват от допълнителните усилия, а не от добавките. Единствената по-ефективна добавка в тези ситуации е кофеинът, но вие може да си го набавяте и чрез храна, всъщност чрез кафе. Така че това е нещо, което сме говорили в други видеоклипове. Тези, които следят канала ни отдавна, знаят. Тези, които обаче не го знаят, в картата към този видеоклип може да гледате клипът на Стан за кофеина. И продължаваме с нещата, които са ви необходими за изкарате плочки без да тренирате с тежести. Като причината това да е фокусът на този видеоклип е, че има доста хора, които казват, че нямат време за тренировки и това е причината да не са във форма и използват липсата на време за оправдание защо не са във форма, като разбирам напълно, че за някои хора може да е наистина много трудно, но нека сме реалисти. Дори да нямате време да тренирате, със сигурност трябва да намирате време да ядете. А дори да не намирате време да ядете, има диети, които работят с едно хранене на ден и могат да ви доставят резултати. Така че трябва наистина да отделите малко време да планирате и да помислите кои са важните неща за вашата диета и всъщност може да отслабнете, може да изкарате най-добрата форма на света, но може все пак да се движите в правилната посока. Като първото нещо, което трябва да направите е именно да се фокусирате върху своята диета и да се подсигурите, че няколко неща са на лице. Да приемате достатъчно протеин, да приемате достатъчно зеленчуци и плодове и цели непреработени храни и да сте в енергиен дефицит. Как ще постигнете този енергиен дефицит?
чрез следене на калории, чрез просто по-дълъг период на глад, чрез намаляване на порциите на храните, които ядете, чрез избягване на определени храни. Това зависи от вас, но просто трябва да експериментирате и намерите кое е най-устойчиво. Това, което ние препоръчваме на всички, поне за начало, е да следят своят енергиен прием, тъй като в днешно време е изключително достъпно и ви дава знания кои храни да избягвате в бъдеще и ви дава осъзнатост кои храни колко енергия имат и ви дават, и по този начин може да се храните интуитивно по-добре в бъдещето. Второто нещо е да следите своите измервания всеки ден, що се отнася до кантара, и веднъж седмицата, що се отнася до мерки с метър, снимки на прогрес и така нататък, за да може да коригирате своята диета, ако тя не работи за вас. Трети съвет е да отделите време и внимание на своят сън и на своят стрес, ако сте подложени под много голямо напрежение. Има техники за дестресиране, като медитация и много други неща, за които няма да изпадам в подробности в този видеоклип, както има и неща, които може да направите, за да подобрите своя сън и дори да не ви остава време да се наспивате, има начин да компенсирате, като спите повече през уикендите, като правите по-чести дремки, въпреки че това не винаги може да е най-добрата опция. Като цяло има много теории и много неща, които може да направите, но истината е, че ако не тренирате сериозно с тежести или не практикувате друг спорт, най-вероятно, дори с малко по-малко сън, вие ще се чувствате пълноценно, така че нямате нужда от 8 часа сън всяка вечер, както може би някой, който тренира всеки ден с тежести, може би дори 7 са достатъчно, но знам, че има много хора, които спят 6 часа и то разпокъсано и недобре. И дори първата стъпка да е да подобрите своя сън, така че да имате 6 часа качествен сън, това ще окаже много голямо влияние на всичко останало, което правите. Четвъртият съвет е да повишите своята физическа активност максимално много. Като ето какво имам предвид. Много хора смятат, че е необходимо да тренираме 40 минути или не тренираме и мислят малко бинарно. Обаче, когато ние искаме да се изчистим и нямаме спортни стремежи за развитие и в същото време нямаме време да тренираме, всяко малко допълнително движение подпомага общата кауза. И дори да се движите, да кажем, 10 пъти на ден, просто да ставате от стола, да правите 10 клека и 5 лицеви опори, това са буквално 30, 40, айде 60 секунди инвестиция на време, което се натрупва. И в крайна сметка имаме 10 минути всеки ден и 60 минути на седмица, само тези 10 прекъсвания през деня. Ако не може да си позволите да разбиете своя фокус на всеки час, разбира се, може на 3 часа ставате за 10 минути, направите някои лицеви опори или клека, или да се разходите около блока и също така в своето ежедневие може да се стремите да се движите една идея повече. Не е нужно да се впускате отново и да мислите бинарен тип, окей, не се движа сега, трябва да се стремя на всяка да хода пеша или с колело и да катеря стълбите винаги и така нататък, защото това ще ви умори много бързо. Идеята е да правите малки подобрения, които да задържате, след време направите още малки подобрения, които да задържите и по този начин да изградите един навик да сте по-активни в своето ежедневие. До това ще допринесе много за създаването на този енергиен дефицит, за който говорих малко по-рано. И последното нещо, с което може да експериментирате, тъй като то не е задължително условие, е да прилагате фастинг. Умишлено си оставих вратичка да ви кажа в началото за хората, които се хранят поведнъж на ден, но това е реалността. Ако знаете как да структурирате своите храния, може един, дори два пъти в седмицата да правите само едно хране за целия ден. Ние препоръчваме вечерата, но го съобразете с естествените си ритми на глад и тогава, когато сте най-гладни, тогава приемайте това хране. Като дори да е по-ниско на белтъчини, това хранене, вие все пак ще запазите в голяма степен своята мускулна маса, което е демонстрирано и от проучвания върху тези по-дълги гладувания. И най-сигурният начин да се поставите в енергиен дефицит е да не ядете. Истината е, че ако няма какво друго направите, нямате време за тренировки, не може да се храните достатъчно добре или не може да планирате диетата си, въпреки че лично за мен това не е валидно условие за повечето хора, със сигурност може да не ядете 3 хранения 2 пъти в седмицата и това сигурно ще ви помогне много. И ако не може да направите и това и да устискате и на това, тогава лично аз нямам повече съвети за вас, които могат да ви помогнат. И може би има други неща, върху които трябва да поработите, за да се освободите малко и да може да имате повече време за себе си. Та, това е клипът за днес. Надявам се, че е бил интересен. Надявам се, че смешката в началото също ви хареса.
И ви оставам с още два клипа, които вие да гледате. Ще ги поставим ето тук на екрана. А тези от вас, които искат да работят професионално с нас, могат да отворят линка от описанието и да видят какви са условията. Това беше всичко от мен за вас и до скоро. Кака, колко пъти ли стоя? А? Още ли успени? Колко още? Не. Ти си му го казвал това ли? Какво? Това също е много добра. Behind the scenes. Да сме накърмяваме. Да. Съдък, апс на картон.